пробва. Окей. Последни 5 стиха на Римляни 2 глава от 25 до 29. Има ли някой желание? Да. 25. Така, понеже обрязването наистина ползва, ако изпълняваш закона, но ако си нарушител на закона, тогава твоето обрязване става необрязване. И така, ако необрязаният пази наредбите на закона, няма ли неговото необрязване да му се вмени за обрязване? И онзи, който остане в природното си състояние необрязан, но пак изпълнява закона, няма ли да осъди себе си, тебе, който имаш писан закон и обрязване, но си потъпкал закона? Защото не е юдеин онзи, който е външно такъв, нито е обрязване онова, което е външно в плътта. А юдеин е този, който е такъв вътрешно, а обрязване е това, което е на сърцето, в духа, а не в буквата. Чиято похвала не е от човеците, а от Бога. Да. Аз съм юдеин. Амин. Амин, да. А дали си? Сигурен ли си, че си? Ти точно да спомняваш. Та в отговор на тия хъпливи въпроси от края на миналия текст, един юдеин може да каже, аз не съм юдеин, все пак съм обрязан. В днешно време един българин може да каже, аз не съм православен християнин, не съм кръстен. Ефектът е същия. Когато говорим за оправдание пред Бога, тия две неща не служат за оправдание. Те няма значение. Нито обрязването, нито кръщението. Още повече сега намерих някакви записки, не знам колко са истина, ще ви ги кажа, защото звучи интересно, но take it with a grain of salt. По времето на Павел е имало равини, които са получавали, че Авраам седял пред адската порта и възпирал всеки обрязан да влезе там. Защото никой обрязан, никой от неговото потомство не е за ада. Тоест, защото са обрязани, те са сейф. Което звучи по-човешки, по-човешки звучи много приятно така, като ти го кажат, но няма никакви библейски основания за такива твърдения. Не би ме успокоило, ако не съм юдеин и ми кажат, трябва да се обрежеш, за да можеш. И това е друг начин. Още повече, вижте в Лука 16 тази история за Лазар и богаташа, където Авраам въобще не е седял на адската порта и оставил онзи да си влезе. И като онзи се оплаква там богаташи, и Авраам му казва, те имат, там братите ти имат Моисеевия закон и пророците. Добре, но по учение на Исус, нали? Да, така е. Но пък в Стария няма нищо, което да казва, Авраам наистина ще възпре хората да влизат в ада, тия, които са обрязани. И някакси наистина го има това, че има някакво... Стой! Да видя дали си обрязан. Аз съм, какво това? Авраам такъв си, чакай! Преди да минеш, обрязан ли си? Къде си тръгна, бе? Сваляй гащите и тогава мога. Друго нещо, което са получавали, за което говорихме, е това, че Бог ще съди езичниците с една мярка, а юдеите с друга. И пак се вършваме на стих 11, че Бог не гледа на лице. И той не е такъв пристрастен. Мярката е еднаква за всички. Още повече, това е в Стария Завет записано, че Исмаил е обрязан. Ама той не е син от обещанието и не го знаем в момента къде е. Не знаем за негова вяра или нещо такова. Но той е обрязан. Той също е потомък на Адам. Авраам, извинете. Мисля и на Адам, но... Знаем и, че този, който не е също знаем. И арабите и до днес, когато станат на 13, както Исмаил беше на 13, когато се обрязал, и те се обрязват тогава. На 13?! Да. А не на 8-я ден. Не е на 8-я ден. На 13 си го усещат и правят го празник, но е... Тук съм благодарен, че не съм арабин, наистина просто. Да, има защо. Да погледнеш. Но така, извода, който и да е ритуал или който и да е таинство, може да е добро. И в случай обрязването и кръщението не са лоши, напротив, но сами по себе си не оправдават човека. Нито го спасяват. И аз напомня, тук
говорим все още за оправдание пред Бога. Още не сме зачекнали нито вярата, която ще дойде след малко, нито спасението, което ще дойде още по-късно. И ние може да знаем, че това ще е след няколко седмици, няма да е след много. Да. Малко. Малко, зависи от гледната точка. Така. За Бога е след малко. Вижте, обрязването... Той е за това толкова актуално това Извинявай, нещо падна. Ако обрязването на плътта не е свързано с обрязване на сърцето, тогава е просто като някаква лепенка, която човек си слага така на челото и си слага така етикет. Буквално татус. Пример. Си слага етикет, че аз съм юдеин, а има вътрешен кръвоизлив. Тази лепенка няма му помогне. И още в Стария Завет, в Второзаконие 10 глава, кой стих беше? 16. Мойсей казва, Бог чрез Мойсей си казва, и така опрежете край кожето на сърцето си. И не бъдете вече какви твърдоглави. Защото твърдоглавието е това курвосърдечие, за което се говори в Новия Завет. Така че това, което Павел казва в тия стихове, не е въобще християнска мисъл, не, това си е съвсем старозаветна мисъл и част от този закон, в който тези юдеи се уповават. Да. Между другото е забележително това, че може да правим такива паралели с Стария Завет и Новия, защото някакси много, особено християни си казват, добре, това е Стария Завет. Да, обаче ще видиш, да, но без Стария няма нов. Новия върху какво е, да. И нови изпълнение на Стария, не е отхвърляне в този смисъл. Християните ще да ползват само Стария, или дали ще да се ползват обратно? Вчера днес се Да, имаме книжка. да прави рекламата. Имаме книжка, която мисля, че ви дадох там с едно яйце, да. И вече имаме като план в YouVersion. Това е Bible YouVersion. Така че ако го потърсите, може да го намерите. И всички други книжки, които сме написали, ще излязат там до края на месеца. Реално. Това как го правите? Не, в смисъл то преди няколко години ти ме беше питал за да тръгна да правя тия материали, които правя в момента, да тръгна да ги качвам по някакъв начин в YouVersion. Обаче видях, че те имат така... Човек не излиза в YouVersion. Вчера днес си завинаги при плана си... Чай малко сега си... Има някакъв проблем, не знам. И? Ти на български ли си? Защото ако не си на български, няма ти излезе. На български? В смисъл, библията ти да видите на български езика, да видите на български. Да, на български. Да ми ще го видим. Те има такъв скрининг, но и доста сериозен. И реално от YouVersion се обърнаха към Scripture Union. И те ни потърсиха като партньори да им пишем планове, защото разбраха, че пише много бележки и неща. И казаха, че имат нужда просто от хора, които пишат на различни езици, различни от английски, защото на английски имат материали. Реално дадоха достъп до там сайта, където да се качва. Е доста лесно за качване. И да, в смисъл... Ама там коментари по Библията. Да, това, което търсят в момента най-много е коментари по конкретни книги. Те казват, че това е нещо, което липсва на почти всички езици. И дори на английски не са много този тип коментари, обикновено са по някакви теми. Между другото, за това на Елай виж се запознах с една жена, дето каза, че сина е човек, който допуска плановете на български да минават. Може. Но ви знам, че те имат там няколко... Мисля, че са доброволци тези, които го правят в момента, ама... Аз така пусках песен в споделено хваление. Името ми още са. Айде. Споделено хваление на приложение, където се качват християнски песни. И приложение ли, бе? Не знам, че има приложение между това за сайт. Оригинално си приложение, мисля, че преди сайт. Мисля ли, което да ги пуснаха? Споделено пътуване, това е? Споделено. Да, човека беше от моята. Така. Обрязването се дава тук като пример и за спазване на закона, защото винаги в Новия Завет това е било основният пример, който самите юдеи дават за спазване на закона. Както днес обрязването е абсолютен аналог за мен на кръщението в днешно време. И начинът, по който православните конкретно гледат на кръщението. Някои православи, не всички.
Това ти може да ги слушаш ли, бе? Да. Може да слушаш всичко. Това е много интересно, в смисъл, той е сайдноут, нали, като цяло. И аз, нали, и сега, нали, рано като го четем, но все едно, че този, нали сещаш Майк Уингър, дето е. Той има, мисля точно, Майк Уингър е един такъв проповедник, дето има една готина поредица, дето беше тази година по-рано, за жените в служение. И тя беше примерно 10 видеоклипа по някои по 2 часа, други по 4 часа. В смисъл доста подробно разглежда в цялата Библия жените, които по някакъв начин участват в служение. Да. Но и много готин, в смисъл има примерно всеки петък, примерно нещо такова, 2 петъка, на 2 седмици в петъка има Q&A, нали, с примерно 10 въпроса, нали, които са така, в смисъл доста полезни, нали, но просто, да, за контекст. Но все едно, като сайдно, нали, беше интересно, че той пък, нали, точно това беше казал, нали, точно свързано с тази глава, все едно, че нали, все едно кръщение, беше направена някаква аналогия за кръщението и обрязването, нали, все едно, че примерно се кръщават, нали, тези, които вярват, нали, пък в Стария Завет, нали, точно се обрязват, нали, всички, нали, един вид. И то, нали, докато са до 7 дни, 8. Да. И как ти е, просто беше интересно. Да. Нали, то си има такова свързане между таинствата, нали, обрязване с кръщение и Пасха с Господна вечеря. Но и брака е единственото, което сега някой не го приема за таинство, но идеята е, че то не се е променило. Нали, от... Аз мога да прибавям песни тук ли, бе? Къде? Да. Споделено хранение. Прибави нова песен. Съжалявам, аз просто съм... Не знаех, че има предвидението, мога да слушам толкова много християнски песни, да ги няма в YouTube, нито в Spotify. В принцип не можеш да ги слушаш. Обичайно има линк към YouTube версията. Ако няма YouTube версията. Ще че като Spotify може да си ги слушаш. Ако се натъкна да въведеш песни, мога да свържеш човек. Ако искаш... Аз имам 4 песни, дето са на Кръсто Път, мога да кача. На Мишо Стефан деца. Не, виж, те ти дават такива песни, както ще. Мисля, може да подадеш, но ако си мираклия, може да въведеш песни, то не е много сложно. Ма е занимавка. На небето ще ги пориш. Тия павета. И така. Основната идея на този текст е, че няма значение дали закона се спазва човек, който го познава, т.е. юдеин, или от човек, който не го познава, т.е. езичник, който разчита на своята съвест в идеалния свят. И че човек не е нужно да бъде обрязан, за да спазва, нали, това, което се казва в закона. Тия стихове отговарят на един въпрос, който особено деца, нали, питат, какво ще стане с племената, примерно аборигени, които не са чули благовестието. И тук Павел казва, значи Бог ще ги съди според това, което знаят от така нареченото общо откровение, т.е. от творението, това, за което Павел говори в първа глава, и това, което спазват като Божи стандарт, чрез съвестта си, това, за което сега говорихме във втора. И понеже никой не може да спази Божи стандарт, те ще бъдат виновни пред Бога. Това е ситуацията. Съответно, двата по-важни въпроса от този са: ти, който си чул благовестието и го отхвърляш, как ще се оправдаеш пред Бога, както виждаме много хора около нас. И ти, който имаш заповедта да благовестваш на хора от всички народи, как ще се оправдаеш пред Бога, че не го правиш. Това са такива въпроси към нас самите. И да, свидетелството ни за правда пред Бога не е външни белези и дела, и добри дела, които правим, нито пък е потомственост. Той, че сме деца на Авраам или сме българи, както някой ще каже днес. А свидетелството ни за правда е именно у Бога, не в нас, а у Бога, който работи в нашето сърце така, че
тази правда, която той ни я дава, да дава плодове. И за тия плодове четем повече в Галатяни 5 глава, когато Павел говори за плода на духа. Какъв? Любов, радост, мир, благост, кротост, дълготърпение и пропускам още. За събравъдение. Българската Библия 10 по някакъв начин. На английски са 9. Мисля, че бяха 9, но е възможно да... Да, в някой превод. Може да е раздавено нещо. Аз вече смятам, че... Но това беше края. Благодаря, че останахте и за разговорите. Спирам запис.